Добро утро, приятели! 5:25 е. Аз вече съм на любимата река. 25 юни е, 11 градуса ме посрещнаха тук на реката. Изключително приятно. Бързо включване само. Здравейте, колеги рибари, колеги планинари. Надявам се, че днескашното видео ще бъде много пълноценно. Утрото символизира от всякъде за да бъде така. Вижте, след като преминах през тази джунгла, природата ми се отблагодари. Ето го. 40 см звяр. 40 см звяр. За 5:30. Това беше втори каст само. Денят обещава да е прекрасен. Така че, приятели, стискайте палци, пожелайте ми успех и продължаваме любимото хоби. До скоро! Приятели, получи съм много добър риболов. Преди малко обаче, докато наглася камерата и да бръкна в чантата, дигнах много шум. Оттам се чуваше срандрак, див елен. Викаше може би малкото или пък сърната, но със сигурност беше срандрак. Много добър риболов стана, приятели. Вижте красотата на Велика. Сега тръгвам нагоре по пътеките. Ако искате, приятели, подкрепете ни. Странджа в сърцето. Опитваме се да ви правим свидетели на красотите на природата, на Балканите, риболов, екопътеки, интересни села из цяла България, като идеята естествено е да опознаем родината. Много добър риболов се получи, около 4-5 трофея. Сега точно не съм ги броил, но беше много добре. Сега, приятели, свиваме барицата, защото един-два пъти прегърмя. И това не е много добре, защото имам и телефон и там се вижда един оклей. Имам телефон, камера. Затова сега ще опънем една здрава мъжка стъпка нагоре. И ние ще сме в режим срандрак. Натиска максимално бързо, защото бурята е близко. Ето тук се вижда едно паднало дърво, ударено от гръм. Скоро време, преди го нямаше. И така е, приятели. Природата зарежда, природата е велика. Умоляваме ви наистина, пазете природата, не хвърляйте боклуци. По възможност се събирайте нещата, които ползвате когато сте на пикник или подобни работи, за да може да е ето така, да няма боклуци. Аз лично, нали, не искам да се изтъквам, но всеки път след риболов се прибирам поне с 2 торби боклуци, които събирам. Но хубаво е да пазим наистина природата и тя ще ни се отблагодари в някакъв етап. Пак се чуват някакви странни звуци. Ето една горска гъба. Какво ли няма? Това е дивотията, това е природата. Когато си на отдалечено място, може да се натъкнеш на абсолютно всичко.
през последните 2 години лисици ли не бяха, стадо диви прасета, елени, сърни, просто всичко. В един етап в далечината наистина беше за секунди, но се чуваше някакво хоро, което евентуално, казвам евентуално, може да е така известното самодивско хоро. Не мога да съм на 100%, но беше много странно наистина. При изцяло слънчев ден нямаше един облак, понеже когато рибувам, нали, при замахването гледам небето, гледам около мен какво има, да не закача. Нямаше нито един облак, приятели. И нямаше една минута, в далечината стана нещо като вихрушка. Чуйте горските птички. Просто изумително. В далечината стана нещо като вихрушка. Дигнаха се няколко клони във въздуха и така нататък. Беше спокоен ден като днес. Никакъв вятър. Странно е, приятели. Ако искате, пишете в коментарите. Ставали сте свидетели на подобно нещо? Просто спрали да говоря някакви секунди и около мен гората заживява просто. Но нормално, аз съм при тях, аз съм им на гости. Бъдете здрави, приятели, и ако ви е интересен канал, ударете един лайк, абонирайте се и приятно гледане. Здраве на вас и на семействата ви. До скоро!